Започнахме вече разговор в студиото, коментирайки това, което виждаме. 1 200 000 празни домове и презастрояване. Нови жилища, луксозни имоти. Каква картина на обществото дава това в момента, господин Александров? Ми празна картина. Хубаво празна. Това е най-общо казано. Това е най-общо казано. Мога много да говоря за това, но може би да чуеме икономическите причини за това явление. Има много социални причини. Аз не мога да се сета за икономическа причина някой да не си отдаде имота под наем или да го продаде, ако не го обитава. Не знам защо става така. Има няколко икономически причини за това. Първата, двете фундаментални причини е, че строителството продължава, а населението намалява. Може би причината за това е, че имаме вице-премьер по демографските въпроси и заместник-министър по жилищната политика. Вие решете кой се справя по-добре. Това е едната страна. Ама чисто икономически не значи ли, че пазара се определя от търсенето? Пазара се определя от търсенето, предлагането, но пазара на жилища е свързана с пазара на финансови инструменти. Възможността на българина да инвестира своето богатство, реално е в две направления в нашата страна. В жилища или в депозити в банките. И когато банковите депозити не ти носят никаква доходност, съвсем приемливо е и жилищата да не ти носят никаква доходност. Втората страна на въпроса е данъчната политика. Данъчната политика е такава, че имаме високи данъци при продажба и много ниски данъци при държане на имота. Тоест държавата ти казва, много е скъпо да продадеш и много е евтино да държиш един имот. Така че резултата, който получаваме, е съвсем логичен. Не е ли парадоксално при това положение и при тези изнесени данни, че те се допълват от факта, че 30% от младите хора не могат да си купят жилище и не могат да им да наемат такова? От това въпрос на менталитет или финансови възможности, въпрос е и към двамата. А и две. Значи, това не е ново най-напред. Аз помня доста по-мрачни времена, в които се трупаха лихвоточки. Не знам дали помните. Лихвоточката е страховито явление. Да. Тя е малко под концлагера в така инструментите за тормоз на тоталитарния комунистически режим. И понеже хората, които помнят тази мизерия от времената на комунизма, се втрудиха като невидели да строят. Една от първите взривове на свободата беше да си имаш къща или да си имаш апартамент. В резултат на което, по психологически причини, отчасти и финансови, се свръхинвестира в строителство и 90-те години минаха по този знак. Както чувам сега, това продължава. Успоредно с това обществото, макар и доста по-замогнало се, продължава да е много традиционно. Фамилизма, който е основната характеристика на българската култура, е много силен и той предполага, че децата живеят с родителите си и излизат и стават автономни само след като мама и татко са им построили или са им купили апартамент. Това е много хубава стара практика. До ден днешен по селата така възрастните мъже смятат за свой дълг да построят, ако не могат три къщи, поне къща с три етажа, с която се надяват да живеят тримата или там двамата синове с снахите и обикновено умират от инфаркт в момента, в който сложат покрива и стане ясно, че снахите и синовете няма никога да живее в тези къщи. Пълно с такива недостроени, недоизмазани паметници на фамилизма, които са много трагични, разбира се, и с българските села. Нещо, което продължавам да виждам с ужас. И освен това, комбинацията от липса на, както беше казано, на възможности за инвестиране и липси на инвестиционно въображение, ако питате мене, води до това, че продължава да има много висок статус дома в тази култура. Изключително важно е да имаш къща. Изключително важно е да имаш къща и огромен процент собственици има у нас. Точно, нали така? Да. Въпросът е сега, ако наистина има толкова много празни жилища, толкова много презастрояване и такова търсене, защото всеки иска да си купи жилище, такъв ни е менталитета, защо цените вървят нагоре? Цените вървят нагоре точно защото имотите, които биха могли да се продават, не се продават. Тъй като хората се задават логични въпроси. Какво ще стане след продажбата? Какво ще стане след като получи тия пари? В какво ще ги инвестираме? Наистина, не само инвестиционното въображение, но погледнем и реалните възможности на пазара. Пазара на финансови инструменти предлага много по-малко възможности. България няма реално действащ фондов пазар, няма реално пазар на облигации, няма възможност
възможност за инвестиране заедно с други хора в някакъв частен бизнес, къде да се чувстваш сигурен за своите пари. А сигурността е много важна за българина. И затова усещането за недвижимия имот, който не случайно в други езици се нарича real estate, т.е. истинската собственост, доставя това чувство за сигурност. Това обаче не е просто илюзия. Ако погледнем исторически, имота наистина се е доказал за доста по-сигурен от други инвестиции, да речем банковия депозит. Та, извинете, ама последните години имахме всяко десетилетие случаи на унищожаване на някоя банка с банковите депозити. Само че имахме имотни балони, които гръмнаха, нали? Истината, на имотния пазар. Имотният балон наистина води до спад на цените сериозен, но те след това се възстановяват. Сега ние в такъв възстановителен период сме или вървим пак към някакъв балон? Защото някой горе говорят за това, че са нереално високи в момента цените на пазара. Цените в България на недвижимите имоти се определят във Франкфурт. Това е малко известен факт, но там е централата на Европейската централна банка. Тя решава каква е цената на парите, т.е. лихвения процент, т.е. каква ще бъде лихвата, която ще получите при ипотечен кредит. И това регулира цената на имотите. Защото реалната цена на имота не е колко евро на квадрат плащате, а колко е ипотечната вноска по кредита ви. И тя зависи както от цената на имота, така и от лихвения. Колко пъти ще го платиш отгоре на това, което виждаш като цена, в зависимост от това как се продават кредитите. Това казвате също така, да, в съответната държава. Въпросът е, ние сега като гледаме тази тенденция, демографска криза от една страна, миграция от друга, в същото време желание за придобиване на собственост, за подсигуряване, за стопоряване по някакъв начин, за даване на бъдеще на следващите поколения, които не бързат сами да поемат инициативата, както става ясно по различни причини. Как ще изглежда бита и живота в малкия и в големия град, ако се опитаме да прогнозираме на тази база след 10 години? Различно, но преди това може би трябва да кажем, че тези процеси с изборите, които правят хората в какво да инвестират, много често си рационални. Извън твърдите факти, които колегата представи толкова систематично, голяма част от смисъла на това да имаш имот, да си купиш апартамент и да се заробиш с кредит с безумна лихва и така нататък. Неща, всички познаваме такива хора, е психологически и социален. Има доста изследвания, които показват, че в периодите е много голямо обедняване, например 90-те години, последното, от което се отказват българите, е недвижимата собственост. Това е, така да се каже, последната опора на статуса ти, на средна класа. Което е доста характерно за тази популация, за нашия народ, но в много други страни няма никакъв проблем да си горна, висока средна класа и да живееш под най-престижен квартал, но тук все още е много важно да имаш собственост и съответно, когато започна да се замогват хората, какъвто е периода в момента, се втурват да строят много често без да правят сметка кой ще живее в тези жилища. Сега, ако ние искаме да инвестираме в жилища, логично е да искаме някой да живее в тях. При тази демографски развитие най-естественото би било да ги предоставиме на някакви хора, които идват отвън. Същевременно има тотален консенсус в България, че ние не искаме мигранти. Ако има нещо, особено в този момент, което да е сигурно... Не искаме мигранти, не искаме малцинства да бъдат така, настанявани, тоест, хора в рискова... Тоест ние предпочитаме да си ги имаме и да си ги пазим празни, като някакъв символ на нашия статус и на някакво консервирана възможност за бъдеще. Дори не бих казал, че е консервирано бъдеще. Много е вероятно причината, това не е изследвано като хората, но допускам, че е така. Много е вероятно причината да е, че усещането, което ти дава собствеността, е за относителна сигурност в един все по-несигурен и все по-неподреден, объркан и труден за разбиране свят, какъвто ни се падна да живеем. А можем ли да го предвидим? Сега, например, се говори за влизането в еврозоната, за преминаването към еврото в близките няколко години. Това какво поведение формира? По-консервативно ли? Хората искат ли сега да купуват повече имоти? Страх ли ги е, че тези имоти ще поскъпнат и че трябва да пазаруват сега? Кои са градовете извън София, където покупката на имота е инвестиция в момента? И така да завършим. Активен пазар на жилищата има само в големите градове. Поради две причини. Достатъчно демографски фактори и факта, че там има население, което има реални доходи. На пазара на недвижимите имоти все още участват много малко от хората. Едва 10 до 20% от хората могат да си позволят да си купят имот. Наличието на държавна политика може да разшири възможностите на повече хора да закупят имот според исканията си. Аз не мисля, че държавата трябва да решава дали искаш или не искаш, трябва да ти даде възможност да закупиш имот.
може би, за да завършим с политиката, поне всичко започва и завършва с политика в България. Има безброй политики, които попадат общо взето за жилищни политики в домена на социалната политика, които варират от това да се плаща найма на бедни семейства, да се предоставят на социално слаби хора жилища при облекчени условия през данъчните регулации. До това, което всъщност България направи, ние избрахме политика на реновация на старите блокове. Това е в което избрахме да инвестираме. И тази политика на консервиране на съществуващите жилища е напълно в унисон с културата. Така да се каже, панелките, които ако бъдат оставени, по един естествен начин ще се разпаднат и хората ще загубят собствеността си, ще загубят домовете си и ще се наложи да, или да си купят нови, което много от тях не могат, или да живеят в руини. Бяха, така да се каже, живот им беше удължен в резултат на тази масивна инвестиция, която върви срещу пазарните развития, а пазарните развития, както знаем, водят до неравенство. Нали, при нормални условия съвсем скоро ще има хора, които ще имат много и луксозни жилища и други, които няма да имат. В момента държавата прави всичко възможно да отложи, както става ясно, тази ситуация по ред причини. Буквален разговор и една метафора. Много хубаво се преплетоха в този разговор. Благодаря ви. Останете с нас.